Това е клипчето. Да. Сетих се по гласа веднага. Ам що ти другата седмица вика, ние ще ва пресечем по някое време? Аз тръбничко не сме го обработили, ако искате 10 минута и ти не знам как се спусканията и точно е това любители. Вика, гледайте, внимавай, преценяйте, не записал му номера, вика, запиши го. Да. Вика, всичко се случва, се обайте, вика, нищо трябваше да се страна. Пак хубаво се случи, виж. Нощ 3 литра, вика, има един байер, вика, бая дълъг, ще ме псувате сигурно. Така ли? Викам, няма, как ще се псувате. Къде е? Сега гуми си взел? От го продаваха, това е. Ма кое? Защото тук сега по черното. Те са за малки байпи. Не става просто. Подселени са така за спортистопа, нямам предвид. Да, не знам, сигурно. Стане ясно. Нещо го качал на врата и... Това турбото дясно, вие тръгвате до пъти са надолу. Ръката ли трябва? Arda be. Назад сме тук. Реката бая пълноводна някъде, не го пресичаме. Ще е незорно малко. Май пресичаш на едно място. Май пресичаме на едно място. Гоши, гледай как кръстава. Още ли са я видяли Зора? Да, още къде е. Това е тази птица, щъркев ли беше? Ще я накарам за тия да дойде колата среща. Защитена местност мога да скала. Батерията ще стигне ли? Кой намиден? Не знам да ти кажа честно. Ако не стигне тогава проблем, защото... Не сериозно. В смисъл... Колко е? 14-15 кг максимум. 13 това е. С батерията, без да му слагаме води, моли е 24,8. В смисъл, ако се качиш от стоманено колело, едно време не сещаш, къде бяха стоманени рамки. На алуминиево веднага се усеща разлика. Пак е едното примерно 17 кг, 19, другото да е 13. 10 кг горе, човек 11, веднага са такова. И е така, на зеленкото, на еко. Чувства са по-леко така.
знам дали почистват заради този призив за колездачията е достатъчно. Да, за сезоната едва ли ще Тия краешка гледка там е, реката, краите, много красиво. Аз не знае, че ли си идвал насам тия, мисля, че си идвал. специално не е. Защото на места има и такива бич плажове, или са с пясък направено, и реката къде е по-спокойна, изглежда като спрява и плащата спря. Ма е много студена иначе. Право е лед, даже юли, като дойдеш в най-големия пек вънка 40 градуса, водата е супер хладна. Право мога да пресечи човек. Трябва да съм нема. След 1,91 км завой наляво. Кара нагоре с това ще има. Ами, да, като гледам там на високо школи. То край няма да е, дясно, защото реката е тук. Да, аз ще... Или ще сме напред, или ще сме наляво. В случай ще сме наляво след километър и 8. Така че и тук е някакъв път тръгва. Така ли? Аз го гледах, ама смисъл е така с превъртанки на ми. Да. Спрямо не съм аз, тук ще стоите реката, но е вкусно. Мъжка е пълно водна. Много вода има. Ето, аз вика съм карал, вика, така съм минал по тревата, няма проблем. Нали го чу? Той има някакво диване, той не са. Ти каза, но аз ти гледах клипа това, да. Не, ще му кама, ще да, това е. Ти сега ще да се жуката отзае сигурно. Вика нищо има там на чиста мика. Да, аз да ти толкова това хора на тебе. Натваряли са щилките там, зари. Купиш тук кафе, ресторант и супермаркет, Бряговец. Тук пак по черно влизаме. Майк. Ще спинеш? Ама постоянно, защото сега тук е напърване, пък не вари. Тук се засилва жить. Ще стигнем този участък в тревата, да им какво ще правим дева там. Той вика са кара. Той са кара, ама че като се кара обрат пред 20 дена, тази трева за 20 дена нещо колко ще е дигнала. И Гошев, по живото сме, брат. Мечки да няма? Сигурно. Родовките може да няма. И това е голяма жаба, брат. Ти видя ли какво чудовище? Да не трябваше да вземем някакво слънце защитно да ще сгорим. На ръкави ще горим. Криса, той ще направи път, давай, ще направи. Аз много го харесвам тук, смисъл, природата е много хубава. И като дойдеш човек, ако ти е целта да избягаш от ежедневието, от забързването, от нервите, тук наистина е единствено място. Никой никъде не бърза, всички го карат спокойно.
А от тука? Не. Ама ти с колелото ли да го караме ли, бе? Да караме, да. И няма друг начин. Давай да не сме ръкли. Не се спираме един друг. Аз си да мина, първи ли ти? Чай да даваш го. То не поете и минавам, бе. Дръпни се, да, бре. Да ни такова, да. Защото въдеш се. Не, ако хлъзне някакъв камък и сме целите мокри. И... А то ще хлъзни, те са хлъзга, бе. Намокрих са, брат. Да. Обувката. Пак гледам. То не е батерията, е мотора. Гоше, как си? Падна ли? Возната някакъв камък, нали? Аз не паднах, ама обувката ми е мокра. Педала ми потъна под вода и обувката. Аз си викам, пресичахме ли някъде тази река, да ева, май виж пресичах сме. Той път идва оттам иначе. Няма камъка, ако мата на една страна е глобна. Няма нищо. Аз ти казвам, зависи на какъв камък сточиш долу. Като ти глазна не, къде ти ще се подпираш за вяна? Тая е край. Стига ли? Не! Бягай! Бягай! Не! Бягай! Бягай! Майка ти! Ще вземем да скучи да захапи. Да, да прекът на вани. Докато му се извикаш по-силно, ще го еба. Какво правим? Сам минаваме, не е нищо да... Така трябваше да застана там да търсим да тега. Ти ще да имаш да спомня после. Случва се, бе. Аз очаквах, аз даже очаквах, аз по някакъв случай да смина. Зависи какъв камък попаниш, да излъжи. Другото това беше много дълбоко. Да, там беше около. Аз вече кабинета да покрити. Той там е хубавото, Ама е добре. Да, кой няма го, ще сме така. Наистина ти казвам, ще сме така. Аз там ми се падна и съпта неделя да почивам, ама. Ама има пъти съботата и те клиенти, те глатат на дълъг човек. Знаеш кое нещо? Той предава, че и при тия не е приятно. Ами някой човек се кара, той е такъв градско даже, къде гледам. Е така, ако е целият път, викаш, сега спра някъде пина малко, вижте. Не да не спра така даже на сенката пина. Ще това по-скоро е моторче. Или нещо ръба. Но ще е тук спада на сянката преди да излезе на пина малко вода. Тук май сме вляво с продължаваме, защото този път ще отида някъде другаде. Покаваме, че има път нататък, ама покрай реката върви това. А ние сме нататък.
Колко метра сме от тук? Той ние сме минали една пета, бе, от 50. Така ли да? Не по-намалки глътки и тъй. Аз мислех Авлика да се взимам, ма много работи станат, аз колкото работи искам да взема, била майката. Много чудия го чувам. И той като и маняк, като навидя и... Той жигите тогава почват. Та е тук разположение направо си караме, нали? Или? Добре. Кравички има. Да. Няма начин. Без бутани не става. Ухао, братя. Аха. Пробвай го ти. Ами да, те пълно с кръв. Ще го прави по-нагорничество. Аз още малко ще попутам. Не. Ja, aber auch jemand так schon bei. Леко ста. Това тук не се чиниш. Не знае.
Какво полегат? Полегат нагоре ще има. Ба! Добре, добре, добре. Тук е малко по-неравно, ама кара се, кара се. Winter fashion mixed by Moscata. Ами... И тук взе по-рано да става. Сега да вземем да пускаме. Има още, има. Какво става? Топло ли е? Прегря. Ами, аз съм го дал на картата. Ма като цяло има качванки още бая. Сега не знам дали са на този път или на друг, ама. Той ми дава общо за курса колко метра имам да качи още, разбираш? Та къде отида там, не знам. Има някакъв път е тук.
Значи 6 да са били. Е, така са качвал Ботя. С 6 км, сега 7. И цял ден ние, ама тръгна в 7 часа, горе бях и са сурови. Надолу после... Надолу за 2 часа слезах, по-малко да е. Час 50 минути, ама само яко спускане. 30 км, яко гледки планински и спускане черен път. Той къде ямлята ще е също. Плюс водопад. Дали тук няма да е тази трева? Колко километра сме минали, Гоше? 13? Слава работа! Гоше, не е хубаво, че се знаме много да ти кажа. После пак ще трябва да катирам. Тук кал ли пречаме? Гоше, не се забатачва, после нещо как ще се върта с тази кал, брат. Полека, много добре. Полека, мини от тук възможно най-безопасното място. Май да. Епа, добре, аз ти казах, пускаме, сега ще трябва да качваме тебе. Гоше, не може да. Той каза, има едни 5-6 км в трева за качване. Не така каза. Така ми го дава часовника. 5.04 вече. Одие бяха 5,50 и нищо. 500 метра сме минали, явно. Баси, нищо не се вижда. Нищо не се вижда, Гоше. Ето тук има следи от колело в калта. Това той го е карал. Епа! Аз викам, най падна Гоше, не обърна. Така се изтърправя нищо, викам, какво става. Да ли? Бе, човек, изтървах, хем снимам тук, малко стара. Ама това е спорт сега, разгружен за тялото, дишаш и въздух тук, планински проблем.
всичко е отворено. И от това, с пота изкарваш тия токсини. Ама аз пия от няколко дена, бе. Даже да не стана един седмица. Утре къде ще караш? Къде ти е курса? Няма да вторник редно ще. И ти не си да скоро май при нас. Си едва там много тованката ли ще имат? И цето и той не е скоро. Супер е. Той всяка му обяд го дадат да се заоблачи с преваляване, така че може и да не напича толкова. И аз не съм смирал още. Препомпен. Аз да ти паща си на паря за темпо, ти си държиш него. 3,2 км до някакъв завой ми дава. 5,5 бяха, като почнахме. Почти сме преполовили. И така пак маркировки има това дърво. Не знам за какво са. Едната е за едно, другото е за друго. Айде го ще мъка се, защото нагоре. И аз пътя гледам, аз с карта така не ми става ясно кой има, ако няма. Напред гледам, че трябва и нагоре. Според мен е тази участъка е отгоре, това. Ние тук има един 5-6 км, там трябва да те. Няма какво да го дай, Няма какво да го дай. Долу и камъни, бе. Еба! Слушай. Тук стана и нагоре ще и трябва. Малко взе да духа ветре споне да охлажда. Няма да пуснат едни краи тук да опасат. Еба! Еба! Тази съм карал, бе. Нямах време. Миналата не и по-миналата май само в града са повъртях. Последното им голямо, горе преди 25 дена. До минерални бани хорех тия хасковските. По черни пътища и се върнах. Буше, така ропа има, брат. Тук го е издълбал, тук го е издълбал. Тие 25 кг да са бутат много не бива. Баги, майка. То саурито, що ли ми надо оттъпка, бе? То саурито, що ли ми надо оттъпка? Вземи камъня.
Избирай. Аз си намина първо. Ей са по-нами откъде да мина. Отгоре, ние тук ще се набълбочим някакво скало, то е ясно. Бая дълбоко. Той да слезам поне толкова да не го натискам надолу. Яба, къде коста. Брат, тук ще е яко као. Яко, брат. Где коста? Е така да го подиня. Нямаше как Гоши. Трябваше през водата да сме директно. Аз повече го накалях пече. Кари. Еми, какво да ги избърчам. Нека трябва. Качвам се. Той за там ли го реши, че трябва аз съм? Повече зи да се хлъзгам. Ти едрия брамбара скакалец ли беше, ако беше обаче. Девица бегачески. Ама за байк нищо не пише. Къде е маркировка е това? Е така маркира ти. Колко е часа, бе? Какво? Не се кара ли? Той камана, какво сте че такова? Това тук сега са заеден ресурс с една милица. О, не се усеща пъти. Бах как затънах тази каволия. Winter fashion. Mixed by Moscato. Какая е маркировка? Ще седим, бе.
Там пак има маркировка напред. Епа. Сега сме фанали някакъв друг път, бе, Гоши. Не е това пътя. Мамка му, да я се връщаме. Оттам е трябвало да фаним някъде. Виж как е. Виж как сме, ние трябва да гоним левалото. Да. Виж как сме се отклонили, по друга пътека сме фанали. Няма да завери в Маджаро от тази простора, знаеш. Ще идем другари. После ще се спустим долу, трябва да го качваме обратно. Къде? Да, не видях. Ма това не е ли за рана, бе, брат? Явно не. Батка как се карава, брат, той. И камък... Не, това няма да стане. Байк няма да стане, брат. И батерия да имаш, това тук не варя. Разбираш? Аз се зарадвах. Тия да карам надолу, викам, Мария, пускам. Тук сме объркали пътя. Сега сме на левалата точка, на левалата линия, да. Гоши. Да, пък ние сме фанали някакъв нататък. Аз ще не гледам часовника, гледам пътя и си карам по него. Лучи не се усетих долу ка стена. Има да връщаме. Гоше, дали да не ми налиш малко твоята дева? Дали да не ми налиш малко от твоята? Че нещо... Имам бутилка, ама явно не съм гасувал в раницата. Останала една задница. Аз мислех, че съм взел. Е останала в колата. Взел съм това другото, но това си ние почти го изпех. Дай ще офана така. Луче няма краева. Това качване. Верно хубаво нагоре ще избрано. Не те излагал. Няма. Се топло ли си? Не го помня, догоре ма нарежда има така. Да тигна. Стигаме, стига.
черпина, браче, направо. Аз съм за нули. Ей! Мотам се крака да я. Out in the street, they call it murder. Autumn winter fashion. Mixed by Moscato. А! Ю праси! Yes, I am. Гоше! Цяло стадо диви прасета мина пред мене. Е, там надолу фанаха. Бяха 3 големи и 4-5 малки. Ето там, къде мина, аз го прехвърнах. От са влиза в калта, влизай. Out in the street, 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 out in the street. They call it, they call it, they call it, they call it Е, бе, мама му стара. По-скоро не. Покажаме насам, Гоше.
Какво ще е така фащам вляво? Вляво искам да фанем. Давай. Мисля. Добре беше, Ана. А то май почва да ти кажа, къде гледам още я пускаме. Я се качва горе, да. Опа. Еба.
Гледай какво чува, Гоше. Сърничката, видя ли? Избяга надолу този път. Тия пътища, за какво са ги правили едно време, да ева? Слушай, тук ме покана, добре. Дали е това? Ето ли? Пащам тук. Тук спрей, какво вика, няма да ходите. Така ли би? Давай да караме. Той ще стане. На хлипа така изглежда, не?
Wow! Пясък има. Внимай, пясък има. Băia sau Jule?
Уоу. Тука боя станци на център. Тука качва няма гоше. Spring summer fashion. Spring summer fashion. Mixed by Muscata. Mixed by Muscata. Mixed by Muscata. Mixed by Muscata. www.djmuscata.com. Класна направо. Значи наистина пана на май дългото. Съвста. Инициално вече е там за Маджаро, не? Ами той ще е кухти да се връщаме назад, не трябва да бая да въртим. Окей ли си? Окей.
Може сега кой? Където няма навигация. Няма навигация. Va! Ага. Но клас, после може да идем за това Маджарово. А? От този клас може да идем до Маджарово. Паси, вообще. Да стръмно е. Едва ли? Едва ли? Знам ли, ама тук е пясък. Той тук няма да е само едно стръмно, вообще. Я, гледай какво качване има нагоре после. Какво стана? И тука. Видиш какво става? Дерето и кадолу. Викам, вода нямаш ли дерето и кадолу? То в час ли е? Много са забатачки, май. Някакви кенчета, минчета. Оп. Тук ми дава чук, сечем този път. Пак ще не изкара на ония път. Този път ще не изкара на другия, да видиш. Ама пак ще сме по дългия маршрут, дева. Виж къде сме, тук. По този път виж как кръволичи, виждаш? Виж сега това къде, тук стигна пак. Тук навръзва. Значи навкара на същия път. Сам чук сече. Викам да караме, гуши. Нямам куда. Гледам дали ще и ти някакво. Къде да ви от тук да ми остана? На клас, да. Всякъде сме. Като това път ще следим тук. После настана да си на клас трябва да хванем път. И после къде е Маджаро на майка си. И после, тук е това разклонение. Вижте се на клас, тук надясно. Крепост, Манго, по този път. И... Не е много близко. От тук сечеме малко онова. Ама има качване. Да, трябва няма да стане души. Почвам да бутам да не умръхваме, чули? Оказа са бая маршрут тук.
Spring summer fashion. Spring summer fashion. Mixed by Moscata. Mixed by Moscata. Той. Тя на сенка, да. Сега кой от двата е? Дай на тука. Там се вижда някакъв геол, няма може да го минем. Да. Това е, че тук нямаме навигация, кое е вярното. Дали е то пак е там? Ще видим. Тук тази обикаля е то геол, виж? Виждат се някакви постройки от сила е там, бе. Дали? Ама той се вижда по-нависоко, отколкото сме ние. Ще има качване. А? Еба. Движим се напред още.
Майка стара ли. Spring summer fashion. Spring summer fashion. Mixed by Moscata. Той това асфалт е къде отива? И тук сега ще трябва да го напуснем. Дясно, ама не знам кое е това дясно. Не знам къде отива този асфалт. Ще го гледат дясно, брат. Къде е това дясно? Защо е това? Аз път не виждам къде. Покава ми в дясно. Къде е това? Е, така ми го да. Тук път виждаш ли? Е, там да не е уния. Где да знам? Не знам ти. Дай ще потам. Ако е това. Да ли? Да, ми тук вдясно и не виждам другаде къде да е. Няма, къде другаде да е? Пъти бе. Това тук е, тази пътичка. Това сече и нищо пръщи. Не се ще видим. Там не знам явно другаде хори, да го знам да я. Вижте, че да е хубаво да е асфалт, ама. Той после пак ти за мен някъде на асфалт. Може би. Не, всякъде му върши. Някъде там ми го гледа, че е там. Той не се пресича. Е така, ние вървим така, той ми го гледа, че е така. Разбираш? Е така. Гледа, да се. Той е така.